really coming special. По-малко от 24 часа преди домакинския мач на ЦСКА срещу швейцарския шампион Амризвил в Арена Армеец, мъжкият отбор проведе последната си тренировка и до мен е либерото на отбора Мартин Божилов. Какви са чувствата преди завършването на ЦСКА в евротурнири? Чувството е доста приятно. Все пак ще играем в зала Арена Армеец. Ще играем един доста сериозен двубой в закупата на АЦЕФ. Мисля, че ще се представим достойно. Ще се опитаме да напълним залата, да покажем нашата игра и да излезем крайни победители. Не само утре, но и от целият двубой. Мачът ще бъде уникален, тъй като ще бъде представен и новия албум на Металика, т.е. по време на вашата загрявка преди мача ще имате възможност да слушате доста така хубава рок музика. Това ще ви мотивира ли допълнително? Да, определено ще... Определено се погрижи за нашето настроение. Ще бъде доста мотивиращо и надъхващо. Надявам се това да ни помогне. Очаквате ли да дойдат колкото се може повече зрители, въпреки това снежно време и тежките условия? Силно се надявам. Мисля, че ще дойдат все пак доста хора обичат ЦСКА, независимо от времето. В името на отбора ще дойдат и ще ни подкрепят. Аз ги приканвам да ни подкрепят, защото се надявам, че ще победим утре. Теодор Тодоров през последния сезон игра в Швейцария. Разказа ли ви какъв отбор ви очаква и какъв съперник изобщо? Имат ли слаби места? Всеки отбор си има своите силни и слаби страни. Дискутирахме с него. Има промени от миналата година. Те не са много големи. Сега, примерно, основният им разпределител, колкото разбрах, няма да е тук. Ще дойдат с едно момче, което е 97-ми набор. Няма никаква информация за него. Така че ще видим утре какво ще стане. Как се тренира с клубен отбор в Арена Армеец и утопично ли е все повече и повече да стават тези възможности? Чувството е много приятно. В такава зала виждате какво е. Доколкото дали ще е възможно, едва ли, защото най-ма знаете колко е скъп. Но се надявам да има повече такива зали, но не като не колкото като време, но половината на тях да се пълнат и хората да остават доволни. Би да се направи една крачка към това Арена Армеец, за поне клубовете да получават някакви намаления или... Това вече не мога да ви кажа, не е имала работа. Едно пожелание преди утрешния матч? Пожелавам си да сме живи и здрави, да покажем една добра игра. Мисля, че ако покажем нашата игра, ще изрезаме крайни победители. И най-вече да зарадваме феновете, които ще дойдат утре да ни подкрепят. Ясно, т.е. не предполагам, че не искате да се ограничавате само в два мача за ЦСКА. Надявам се. Много благодаря, успех. Това беше Мартин Божилов преди утрешния домакински матч на ЦСКА срещу швейцарския Амризвил за връщането на червените в евротурнирите. До нови срещи.